Тази вълшебна, тъмна, тайнствена зала. Снопът лъчи от прожекционния апарат, с дима от цигарите. Това беше нещо очарователно, нещо, което повече не съществува. Беше бягство от действителността. Не, не! В киното можехме да мечтаем на воля. Почти всеки следобед ходехме на кино, носехи си нещо за хапване. Така че влизахме в три и си тръгвахме чак за вечеря. Колко много любимци! Кари Грант, Ерол Флин, Гари Купър, Мерилин Монро, Чарли Чаплин, братя Маркс, Бъстър Китън, Джинджер Роджерс, Фред Астер. Понякога ги гледахме с сълзи на очи на екрана, а на излизане от салона имитирахме жестовете им. Как бих могъл да опиша прелестта на тогавашното кино? Марчело Мастрояни и великото италианско кино. Едно малко радио се завръща, малко по-голямо е станало радиото. Те не са много годините, в които имаше така малка почивка. Не почивка, а пауза. Мълчанието понякога е много полезно. И така и сега ми е много, много... така изпитвам удоволствие и така тръпка, че отново ще го играя. Защото ми е любимо. В смисъл, много си го обичам представлението. Много рядко се е случвало да бъде само смешно. Само тъжно почти никога. Но наистина за мен най-красивият израз е когато има и тъга и смях. И смешното и тъжното вървят ръка за ръка. Десен крак, ляв крак, десен крак, ляв крак. Лява ръка, десен крак. Понякога сме се смеяли, че опитайте да ходите дясна ръка, десен крак и лява ръка, ляв крак, да видите колко е приятно и смешно. Но за мен това е така. Истинския начин да се казват нещата. Само с Драго, звука. От тебе ли е, Боренце? А можеш ли да го пуснеш или не? Трябва да се приготвя, аз не мога така. Добре. Чакайте сега да видим как. Хора, малко чакайте, че малко се затрудняваме. Малко се затрудняваме, защото е вързано с всичко. Време ли ви трябва още? Една каталка. Мога? Абсолютно да. Майчо, за трите морета. Кои? Трите морета. Какви морета? Парчето с... Кое? Слънце пече, таре да реде. Е, то е без... Няма как без това. Без... Как се вън нарича? Фонотек... Не фонотек, да. Така, готова съм. Готови ли сме? Blackbirds in... 3-4. Blackbirds in... Абе, ко ставе? Значи, 3-4. Трети дубъл. Blackbirds singing in the dead of night. Take it... Абе, ко ставе? Музиката също ми е страхотен спътник. Както и да е. Политиката е друга губерния. Изкуството е... Нещо съвсем, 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 съвсем друго. Изкуството е за душата. Политиката твърдо не. Не, извинявайте, това е адски глупо твърдо не, но... да, това са коренно различни неща. Но... Става ли с лента? Става! Става! Само бих искала да кажа, че изкуството ще помогне изключително много на хората. И помага изключително много на хората. И аз се надявам, това е в световен мащаб. Надявам се хората, които се занимават с изкуство, да стават все повече. Един момент, 3-4. Blackbird singing in the dead of night. Take these broken wings and learn to fly all your life. You were only waiting for this moment to arise. Blackbirds singing in the dead of night.
Take this sunken eye and learn to see all your life. You were only waiting for this moment to be free. Blackbird, fly. Blackbird, fly. Into the light of the dark black night. Blackbird, fly. Blackbird, fly. Into the light of the dark black night.